кажа да закана на място, разправя, че там духови муха и издал, брат, там. Малко по-напред от тук. Айде. Да ходим. Брат, чул съм тук напреди някакви духови витали там маха, брат, не знам, съм чул такива неща. Сега ще им да им какво става. Ай сега ще разкарам да видиш къде са, брат. Давай сега ще закарам, както да видиш какво там, брат. Чуват са някакви странни шуми, брат, чуваш? Това, брат, видя ли го? Айде. А, брат, гей, никой няма пак, бе, брат. Точно тук, бе. Какво стана, бе, брат? Виж къде са, брат, давай! Бе, брат, гледай, пак никой няма. Ай, къде ви отидаха, бе? А, брат, тук бяха, бе, брат. Бе, брат, дай го, айде да бягаме. Бе, видя ли го? Това е, брат. Не знам. Бе, брат, дай да бягаме, защото тук много ма фане това, брат. Брат, тук има човек. Здравейте, приятели! Ако искате за още такива видеа, харесвайте, абонирайте се и споделяйте.